проблем, има ли проблем? Само не разбрах на къв се правиш. Живота е игра, гледай да не се само забравиш. Хванат в крачка за доста пачка, доста кофти, системата ни мачка. Момчетата от крайните квартали в мизерия живяли, търпяли, но не са се предали. Останаха само кучки и чалгари. Шиги еба във звездите, дай им де цигари. То рап ли за всички улици и тротуари. Лириката пари. И когато бита удари в гърдите, запалва се искрата в очите. И докато седите, аз съм тръгнал на мисия, гоня парите. Насипате ли, шибани предатели? Кой съм аз вече? Вие разбрате ли? Казваш ми не ставам, но аз не се предавам. Опит да ме унижиш, аз те събарям. Воу, май нещо изгубях. Удръж ми в гърба като бог. Оживях, бъка съм аз. Сега ще ви се представя с лирика убийствена. Мисля да ви газя, ако забравя кой ми е помогнал. Значи шибаняка бил е, вече съм го тръгнал. Все едно съм помогнал на майка ти със среден пръст. Ти шибаняко, миришиш ми на пръст.